Първо Рамо, Брамс, Барто, Кли. Това ли? Да. Тишината в музиката, например, е нещо много важно. Постигането на напрежение в тишината. Аз имам над 30 години опит педагогически и мога съвсем смело да кажа, че не е сравним, поне в моя опит, с никого. Имам усещане, че каквото я се захване, ще успее. В много зали съм ме карал да се чувствам щастлива и горда. В филхармонията на Люксембург, в зала Чайковски в Москва, в зала България, разбира се. Зала България винаги е специално, защото е тук. Едно гран при 8 първи награди от международни и национални конкурси, 8 специални награди. Започваш на 5. Толкова много успехи. Кажи ми за началото ти. Ами започнах да свиря, като празнувахме една нова година при едни съседи. На горния етаж аз намерих едно пиано в такова пиано играчка в средата на стаята. И започнах някакви мелодии по слух да свира, примерно в детската градина, които ги бяхме свирили, нали, там с госпожата по музика. Чакай, как така? Ти за първи път видя пиано и започна да свириш неща, които песнички от детската градина, но да ги свириш. Да. Как така, бе? Ами, не знам. Отвътре ти дойде, казваш? Да. Ивайло, като беше мъничък и му бяха сложили прякора малкия Моцарт. След това се опита да обясни, където имал интервюта в телевизия и по радио, че не иска да го наричат малкия Моцарт, че той е Ивайло Василев. Не иска да го наричат Ивайло Василев. И ние не сме си представили, че някой от двете ни деца ще ходи в музикално училище. Всеки си имаше някакво свое разбиране за Ивайло. Той искаше учител, за да свири на пиано и ни турмозеше. Ивайло още от малък започна да ме обучава какво е класическата музика. Започна да ми преподава, буквално да ми преподава различни композитори, кой къде е роден, кой къде е живял, кое произведение, от кой композитор е. Мисля, че ако човек само свири произведенията, няма никога да му се получат по начина, по който му се иска. Трябва човек да ги обмисля, трябва дори без пиано да седне с нотите и да помисли как това ще стане по начин, по който на самия него да му направи впечатление. Ами, специално мен най-ново ме разчувства много често начина, по който свири. Няма значение дали е на конкурс, дали е на концерт в огромна зала или в някаква малка зала, или дори дали свири в къщи. Дали, когато е вътре в музиката, когато успее да предаде емоциите, то се чувства по един невероятен начин. Переходим к следующему выступлению. Ивайло Васильев, 11 лет, София, България. Ивайло учится в Национальной музыкальной школе имени Любомира Пипкова, город София, педагог Емилия Канева. Как си беше ударил тогава пръст? Някаква топка, някой подал, някой хванал. Така станал са като... Но един професор италиански е
се басираха двамата. Дали може за няколко часа, мисля, че беше да научи едно произведение на Скрябин за лява ръка. Подготвя го и накрая му го изсвири в 6 часа или 6.30, колко беше. А тогава беше по-малък. И така, покрай неговото пияно, така се запознахме и с Димитър Бербатов. Те много помагат, не само на Ивайло, а на страшно много деца. И винаги са готови да помогнат. То самия факт да знаеш, нали, че има някой, към който можеш да се обърнеш, ако имаш нужда, това дава много. Затова искрени благодарности и на фондацията, и на Димитър Бербатов, и на госпожа Ходжева. Те са просто невероятни хора. Изградили са страхотна връзка с децата. Значи той искал нещо, примерно на това място, да каже с него. Искал е да подчерта тази интонация. И после тук е написал такъв штрих, който много се откроява. И после го е направил същото, но малко, с няколко тона по-високо. Значи той е искал тази лява ръка, явно му е нещо важно, защото той е, има няколко индикации, че нещо се случва тук. Докато дясната, тя просто има... Тя има някакви бързи тонове, които се откоряват пак някакви гласове вътре и става нещо такова. И всякакви е такива загадки, като тези да се явяват постоянно вътре в нотите. Изкуството за какво е, особено музиката, то какво е една декорация на времето. Тия малки елементи, човек открива ключ към някакви загадки, те са много вътре. Те понякога са по-прости, понякога са по-сложни, но решенията са безкрайни. Мисля, че България ще се гордее с него като един от най-значимите музиканти, които би дал на света. Музикантите и особено пианистите така растат малко, как да го кажа, малко самотни. Защото почти цялото му време е заето с музика и с пиано. Той обаче не го приема като жертва, което е хубаво. На него това му е живота. Той става и сяда на пианото. Има една история за един челист испанс, който вече 90 няколко години пак казва, че свири по няколко часа на ден, и те го питат защо свири по няколко часа на ден. Той казва, защото чувствам, че напредвам.